Марто, как се чувствате след това доста тежко тичане, което има до тук? Добре се чувстваме. Най-важното е, че свършихме добра работа, ако мога да кажа, в първия етап от нашата подготовка. Всички са здрави, това е най-важното. Новият треньор, какво промени най-вече в състава, макар и от краткото време, което е той? Ми повече залагаме на дисциплина, на една сериозна работа, когато сме в тренировъчния процес. Така иска да изградим един добър колектив, да се помагаме на терена и това е за сега. По-малка е групата към момента, повече внимание ли ви обърна в този първи подготвителен лагер? Смяташ ли, че това беше положително от тази гледна точка и има ли някакво притеснение у вас, играчите, че към момента няма ваши нови колеги? Не бих казал, че има притеснения, тъй като имаме няколко момчета, които бяха с националните отбори. Те ще се присъединят, мисля, сега с нас и няма никакво притеснение към нас. Готови ли сте така да изпълните поставените цели пред вас този сезон и вече с новия тренер? Ами готови сме, да. Понеже заговорихме за цели, говорите ли си вътре в отбора за Лига Европа, чука на вратата и турнир, който в последните години не е бил кой знае колко успешен за Левски? Още не си говориме, тъй като не сме цялата група. Мисля, че като се събереме, ще имаме такива разговори. Сега гледаме, се подготвиме физически за мачовете, които предстоят. В Австрия какво очаквате? Най-вече по какъв начин смяташ, че ще изглежда Левски след този лагер и смяташ ли, че времето всъщност е малко, защото знаем много добре, че лятната подготовка за българските отбори не е достатъчно дълга спрямо зимната, примерно? Ами очаквам така да направим едни хубави контроли, тъй като играем с добри съперници и това е. Плюс ли тази година, че Левски ще играе с силни отбори, тъй като последните години, а и зимата не бяха чак толкова сериозни съперници, срещу като си изправяхте? Да, аз мисля, че е плюс, тъй като ще видим, така ще си свериме часовниците, ако мога да кажа, с силните отбори. Все пак и те са в подготовка и да видим докъде сме стигнали.